Мисля, Максим. Хора, ние сме България Gameplay Team, тук с мен е Юрилева си Стилян. И Здравейте. да играем. И в момента започваме поредица на GTA San Andreas. Добре, това съм го гледал. Вие може да сте. Качвам съм колелото и отиваме към първата мисия, която ми е най-тъпо. По-скоро най-омразна. Не, повярвай, що ме блъскаш. И да, това ще бъде една нова поредица, която ще бъде поставена от мен. Росен Василев. Може да гледате и поредицата на Стилян. Може да гледате и поредицата на Стилян в неговия профил, който ще има в описанието. Да. Няма да започна да ги пишеш. Неговите поредици сигурно ще са по-добре, защото той играе повече време тази игра. И разбирам много повече за нея, и разбирам много повече, да е... At least it was before I fucked everything up. Аз не я игра от повече време, то Румен ми показа. Румен ти е показал GTA. Сан Андреас, по-точно. Big Smoke. И в момента съм с българския пач на Morty Team. Благодаря на тези момчета, че са дали този пач. Мога да го намерите на PlayOn.bg, където ще бъде даден линк. Но ти продължаваш да ме стреляш! Или в Замунда. Взимам да според мен по-добро в PlayOn.bg, но... И за да става. Пишете Замундата. Да, излиза. Отиваме при Sweet Candle. Вие ще видите аниматиците, не искам да се бавя в момента. И в момента се качваме. И какво правиш, бе? Ще тръпна назад и CJ. Нещата са се променили тук. CJ, пази си бъркуч вече. Направо хесоям. Какво е обаче, вече и Не бе, аз направо тук се правя на голяма работа. Аз ще убия Суит, аз ще убия Суит. Така. Другото ще кача на Infinity Moments на GTA. Аз скоро мисля да си вземам PS Striker. И да играя GTA. Вярвам ти, така. Ха! Какви са идиоти! Значи, карат и се блъскат в едно колче. Не знам ги тия за тъпички. Абе, край! Вада базуката. Стига играеш, че и да, Ти съм гръмна това. как Не ми се прави на велика работа. Още малко пари. Да бе! Той мина през мен. Още малко пари ми трябват и още... В момента пия стройките върват за по 300 и 400 лева. Аз имам 300. Аз лично ти кажа, предпочитам Xbox. Шегуваш ли се? Полицай? Това е много смешно. Значи, сега гледам някакъв полицай в някаква кола и някакъв друг полицай го фаща и го фърля от колата и се качва той. Много мечти, брат. Не, ще го говоря, платя. аз съм добър с BMX. BMX си добър, някой друг път. Базик само. Една дума за играта. Hey, sweet. Коя мисия си? Сега с колелата се опитвам да убия Суит. Дали ще ми стигне времето за Але ти казах, че имам крака. Добре, аз сам се опитам. Аз снимах някъде към 30 минути клип. Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. Ей, Райдер, изяш моите патрони. Ако си гладен, разбира се. Ти защо ще ми пречиш, бе? Ще мина с един автомобил през него. Сега ще се опитам да го убия. Оп. Ще се пускаме. Добре, айде.
значи ти мога да буташ, така? Big Small. В момента ще запомня. Ти ме знам, не искам да баба като... Защото искам да се качи бързо. Фузи, узи. Отмечаваме на първото. О, не само не ми казва, че стана дълга с мишката. Не мога да си мърдам мишката. Знаеш как се оправяше това? Меню. Излизаш от менюто, пак в менюто и пак излизаш от менюто. Да, оправя. Ой, кой има? Добре, няма да говоря с тебе, да си гаден. Ти затвори ли му? Да, той ми вика, имам някакви проблеми, аз не го наречам. Леле, тия моменти ги обичам. Малко смешничка правят играта. По-скоро малко си пили доста. Какво? Тоест с малко нецензурирани неща. Защо бе, това е хубаво? По-лошо го. Защо приятелите ми са тук? Ние винаги сме си тук, пако. Да, се разбрах, че чакат да се разбазят. Благодаря. Да, И аз добре, ти благодаря. Ти още ще баняк за мен. Да, добре, благодаря. Сега ще ги убиете всичките. Всички вас! Сега фащам една количка. Тука. Не ми пука ти кой си. С базуката и това е. Ще направя войнишка протеста. Окей. Изпълна. Аре, да си ходим. Вие да ходим. Аре, бързо сега трябва да отберем на магазина и да убием куката. Това кука, бе. Не куката, ами... пилет. Аз го наричам това. Пилет. Отява ли така, ме ти че човече, направо цепиш. Да, това е всички. Знам, компютъра ми е бавен. Вече въже към гетото, всичко е променено. Изглежда, че много си слаб. Отиди и донеси нещо за яне, аз ще предпочитам това и ще се покажа за бизнеса ми. Брат, аз че в момента снимам. Това е Закми. Закми. Bring it on. Bring it on. Не го написах правилно. Bring it on. Айде, 6 звездички. И ще ги биеш ли? Естествено. Че не. Аз може би ще снимам гонки с полицията. Умри. Сега излизаме и трябва да бягаме от този кучичка, който иска да не, кучичка. О, благодаря за пушката! Какъв си бе? Соян. Между другото, Yes, yeah. поредици на български. Вец. Не. Не ме копираш. Ти викам гонки с полицията. Аз Това беше виждано от мен Стилян. Добре, чао хора. Почва да лъзи. Later, homie. После приятел. И това беше